Добър ден! Днес е 2 юни 2026 година. Ще правим ясновидско гледане на гореща новина, предсказание на директора на Запорожката АЕЦ Юрий Черничук. Това е Украйна, но Запорожката АЕЦ се ръководи от руснаци. И тъй като върху нея има изключително много тревоги в сегашен момент за това, че украинците я бомбардират и може да стане проблем. Казват, че има много повече ядрена енергия вътре, отколкото в Чернобил, и директно заплашва Украйна и страните, които са в страни, като не говорим за Западна Европа, те мислят, че не ги заплашва. Затова правим това предсказание. Изцяло се концентрира върху това, че в момента бомбардировките на украинците заплашват само страните около Украйна. И започваме предсказанието. Виждам много хора наредени, това е в миналото, въпроси, които се задават, заповеди, които се отправят, в миналото съм още, документи, които излизат, и отново виждам сърдене и лъжа. Виждам лъжа. Това е от миналото. В сегашно, близкото сегашно, това е, връщам ви от 1 до 1 месец назаде. В сегашно време руснаците няма да изоставят Запорожката АЕЦ. Виждам ги да седат с наведени глави, виждам заповеди и те да издават. Така, в очите господин Юрий Черничук, директор на Запорожката АЕЦ, е добре. Има проблеми в момента в ноздрите на носа. Под ноздрите има проблем от дясната страна леко. В дясна ноздра, но е под ноздрите. Виждам изключително много сърдене и говорене. Остри думи, които се говорят. Говори за собственост на централата. В сегашен момент това се обсъжда. Опитва се да вкара мисъл за лъжа. Виждам да зачерква комуникация. Виждам да седи с гръб, но се е облегнал. И виждам да мисли изключително много за Запорожката АЕЦ. И така, върху него има предимно като военна заповед всичко да остане тайна и мистерия. Виждам отдолу много енергия. Виждам документи, които се правят на тайно в сегашен момент. Виждам хора, които са недоволни и искат разделянето на Запорожката АЕЦ от от вина към Украйна. В бъдеще виждам двама човека, които ще си поделят отговорност, свързана с война. Двама човека в Запорожката АЕЦ. И така ще става въпрос за много пари. За много пари, огромна сума пари. След това виждам сърдене. Продължавам с здравната диагноза. Ще слушате. Говорим за директора на Запорожката АЕЦ Юрий Черничук. Продължаваме. В щитовидната жлеза, малко по-голяма щитовидна жлеза, виждам обратна енергия и виждам лявата щитовидна жлеза да не е добре. Виждам силно свиване и силна чернилка вътре. Трахеята в момента е добре. В белите дробове виждам да е добре. В дясно рамо, отзаде, виждам лека болка, възпаление и проблем. Проблем с дясно рамо.
В костите на ръцете от дясната страна също виждам леко възпаление. Виждам пръстите му свити като на юмрук. Но силно стягане, много силно стягане, което дясна ръка, което показва песимистично поведение, лошо настроение. В костите на лявата ръка за сега всичко е наред. Виждам много силна енергия. В гърдите му и дишането всичко е наред. Накосаме от алергия. Думата косъм да в бъдеще се примахва. Ще има алергия и силно стягане в бъдеще на двата бели дроба. Кога е това? До една седмица. До една седмица във връзка с пътуване, което е на североизток. Пътуване и връщане, много късо и кратко пътуване. И така, отново ще бъде пътуването в тайна. Сърцето. В сърцето ще има тази двойка, за която говорим, която носи отговорност и виждам да се зачерква. В ума на господин Юрий Черничук очаква замяна на персонала в Запорожие. Замяна на персонал и отговорности. Така, виждам обратна енергия в жлъчка, но виждам да е добре. Не виждам вътре проблем. В черния дроб виждам леко увисване на черния дроб, но това не е болесно. Панкреаса го виждам да е добре. А в стомаха. В стомаха виждам да става въпрос за проблеми и за мечта, свързана с война. С война. Тук става въпрос за това Запорожката АЕС да помогне на войната чрез банкова сметка, в която да влязат пари. След това виждам дебелото черво да е добре. В гениталии виждам да е добре. В тазова ябълка на десен крак виждам болка, силна болка, която започнала да гори. И това е свързано с ръка. Как се нарича? Китка. Китката на ръка. Китката на ръка виждам да седи долу в слабините и до бедрото. Така, в кост на крак виждам десния крак да е добре. В тазова ябълка. Лявата виждам по-голяма. Опитва се да завърши нещата, но се зачеркват тези опити на сърдене, на реклами, така да го кажа, се зачеркват. В левия крак надолу е добре, но към тазовата ябълка ще има проблеми. В мозъка. В мозъка виждам всичко да е наред. Тук виждам проблеми. Ще има проблеми между двата мозъка, тъканта, която ги разделя между двете части на мозъка, е леко възпалена при него. В бъдеще виждам страхотна болка, която е зад ухото. Това е лявата част на главата, на черепа и лявата част на мозъка. Виждам тъканта, която разделя двете части на мозъка, да е възпалена и то силно възпалена. Гръбначният стълб надолу е по-добре, но го виждам да гори и да се възпалява. Бъбриците му ги виждам големи, огромни. В основата на врата виждам леко възпаление. Силни нерви. Това е отново дясната страна на рамото и отзаде мускулите. Над бъбриците ги виждам да са възпалени и да са болезнени. Тук това не е болестно състояние, а това е възпаление на мускули. Там ще се лекува. От дясната страна, отзаде. Ще се лекува. Добрата новина е, че бъбриците му са добре.
но е започнала болест в мускулите. Болестта я виждам да стига до края на гръбначния стълб и ще прави турбичка в края на гръбначния стълб и се ориентира от дясната страна до гръбначния стълб. Така, основното при него е комуникациите. Един ден назад, един ден напред. Сега минаваме към гледане. Виждам да се страхува, да се крие, да издава заповеди, но се чувства побаир. Чувства се побаир, но се чувства на метри от върха на баира. Така на самия връх го очаква избор. Изборът ще бъде свързан с заповед от страна на украински, нека да го нарека главнокомандващ, свързан с война. Има проблем, свързан с войната в момента. Има агресия срещу Запорожката АЕЦ. Виждам да се стремят, но няма да се постигне до унищожаване на Запорожката АЕЦ. Така, след това, още малко ще поговоря, след това виждам да иска да има път, но го спират. Да иска да пътува, спират го да направи това пътуване. Започват от сегашния момент нови планове, които ще бъдат в тайна. Плановете са свързани с много богат човек, изключително богат, който на гърба се носи банкова сметка, както се казва. 3, 4, 5, 6, 7, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 цифрена сума. 19 цифрена сума. Ще става въпрос парите да влязат, предназначени за Запорожката АЕЦ, уж. Иначе отиват за война на Украйна. И така, това е свързано с данъкоплатците. Сега, нас какво ни интересува? Ще пострада ли Запорожката АЕЦ? Отговорът е не. Ще има ли теч радиационен от Запорожката АЕЦ? Тук отговорът е да. Кога ще има радиационен теч от Запорожката АЕЦ? Не ми се иска да го произнеса даже. От днес седмица до един месец виждам настроенията да се сменят. След един месец, едва, виждам нещата да придобиват нормален ход. На втория месец ще има радиационен теч от Запорожката АЕЦ. Но този радиационен теч ще бъде лъжа. Лъжа. Ще има проблем, който е от днес. От днес. Днес има ли теч от Запорожката АЕЦ? Отговорът е да. Днес крият, че има теч от Запорожката АЕЦ. Виждам това да е свързано с много богат човек, с пари, които иска да бъдат като заем, като кредит. За украинците говорят. И с заповед. Ще има ли събитие като Чернобил, свързано от Запорожката АЕЦ? Отговорът е да. И виждам тук вече да изчакват подходящ момент. Кога ще бъде това събитие? Започва в края на юни месец да се подготвя, преди средата, малко преди средата на юли месец. Виждам агресия.
Значи юли месец е. Юли месец, но преди средата. Агресията ще бъде физическа. Ще бъдат нанесени сериозни 2 удара. Общо 3, но сериозни 2 удара. Ще се промени ли, това ще повлияе ли на генома на човешката раса? Отговорът е да. Виждам този проблем да е в краката на човечеството. Виждам това да повлече като проблем и като трагедия дълбините на човечеството. Дълбините. И виждам да се опитват след това да отскочат след втория месец, но ще има нови планове след втория месец, които ще се зачеркнат. Ще бъдат ли отпуснати тези пари на Украйна за воденето на войната на Запорожката АЕЦ? Ако виждам жена, която е много изнервена, всички знаем, че става въпрос за Урсула фон дер Лайен, виждам документи и виждам след това отговора да. Кога ще бъдат отпуснати? Седмица. В края на месец юли. Но целият месец ще ги въртят на шиш. За сега е това.